Днес искам да обърна внимание на следното. Влязохме в буса, тръгнахме на път. Буса загря, бутнахме копчето за парното. Нямахме първите 3 степени, четвърта степена имаше. Трябва да проверим следното. Единият вариант е копчето да е направил някакъв проблем, но обикновено губим една степен. Трите наведнъж е малко съмнително. Затова решихме да потърсим друга причина. Така специално на този бус парното седи ето тук. Това е парното и е хванато с 3 видеи. Това нещо е резистор, който отговаря за степените на парното. Трябваше да погледнем него. Така той се вади лесно, сравнително лесно. Така. След малко ще видите на екрана как изглежда резистора. Нашия веднъж е ремонтиран. Тук имаше един електронен компонент, мисля, че трябва да е съпротивление. Беше изгорял и го замениха с една обикновена жица запоена в двата края. В нашия случай тази беше хвъркнала. Когато пуснете парно, тук се получава съпротивление, има една температура, която развива и беше стопило спойките. Сложихме нова и парното тръгна. Съответно, това не беше проблема за изчезването на степените. Сега е момента да решим обаче да проверим защо това нещо загрява. Така, вентилатора се вижда ето тук. Бъркаме и го завъртаме на ръка, но усещаме, че се движи малко тежко. Когато пуснем също вентилаторите, започва да свири. Така че трябва да свалим този вентилатор и да го сервизираме. Трябва да се почисти и да се смажи. Общо взето се развиват тези 3 видеи и вентилатора пада. След малко ще го покажем. Развихме 3 видеи. Тук има един кабел, който трябва да махнете. Стискате тези щипки и го дърпате назад. Така. Парното го дръпвате леко надолу и излиза. Така, имаме си листо даже в него. Ето го. Даже се чува как пресвирва. Носим го на ремонт, монтираме го обратно и би трябвало да нямаме повече проблем.